Здравейте, казвам се Георги Стрезов и аз съм композитор и оркестратор на музиката за Златната ябълка. Имах удоволствието да пиша музика за трейлера и за късометражния филм Легендата за първия кукер. Процесът е следния. Имаме софтуерна програма, в която аз зареждам картинката, когато вече имаме нещо, може да е на ниво аниматик, скици, просто така груб тайминг на самата картина. И започвам да пиша музика, използвайки виртуални инструменти. Реално целият първи епизод беше написан за може би седмица и половина. Когато пиша музиката, аз гледам картинката, правя си някакъв темпо ритъм, така наречения клик-трак, темпото, което цъка метронома. След това, когато се напише музиката, се пристъпва към оркестрация. Това е разписването на всяка една линия на нотния лист. Имахме едва 3-4 дена реално за оркестрация. Вече когато цялото нещо бъде заключено, пристъпваме към същинския запис на оркестъра. Отново по клик-трак, по метроном, всичко е синхронизирано с картината. Аз като диригент, понеже си дирижирам музиката, гледам и картината, дирижирайки я. Звукозаписът се извърши в София Session Studio. Тон режисьор беше Пламен Пенчев. Звукозаписът на оркестър е много сложна работа, много напрегната, защото се работи на час. Музикантите не са виждали и не са чували музиката преди да застане тя на техните нотни пултове. Тоест, много е важно как е изписано, как е оркестрирано, дали има грешки, дали няма грешки. Беше малко скок в неизвестното, защото аз си признавам, че фолклорът не е моята силна страна. Аз реших да подходя по малко по-различен начин, по малко по-западен модел, т.е. да използвам като основа класическата музика, симфоничния оркестър и да използвам като цвят типичните български тембри на, да речем, кавал, тъпан, гайда, сега ще чуем в първия епизод, народните гласове, разбира се, които така свързваме с песента на самодивите. Така че беше, може би, по-скоро предизвикателство. В България има фантастични музиканти. Просто това е едно от най-големите богатства на тази страна, според мен. Фактически, когато застанем да записваме в оркестъра, ние сме просто едно цяло. Аз може да съм диригент, аз може да съм композитор, но всъщност тези хора са хората, които ще вдъхнат живот на цялото нещо. Те наистина, поне това са моите наблюдения, че те влагат наистина сърце и душа в цялото това нещо. И то си личи. Няма как да не си личи на крайния резултат. В филмовата музика е много важно така наречената лайтмотивна техника. Това е когато свързваме даден персонаж, или може да е случка, може да е предмет, с определена музикална тема. Има такива неща и тук в анимацията. Разбира се, главната тема, която е на Златната ябълка. За мен е Златната ябълка, това е приключението, това е стремежа да промениш нещо. Тоест тази тема я чуваме не само когато става въпрос за Златната ябълка, а въобще когато става въпрос за нашите главни персонажи и за тяхното приключение. В първи епизод вече имаме няколко нови теми. Едната е темата на Дамян, самодивската песен, която отново е по авторска мелодия и фолклорен текст, обработен. И също така имаме и много важна тема, която е темата на кукерите, която всъщност се явява за пръв път и тя така общото взима превес в първия епизод, спрямо действието, разбира се. Това, което ми беше много интересно да напиша, конкретно сега за първия епизод, има една бойна сцена между майстор Бабугера и един Караконджо. Аз имах много бегли скици в началото на какво трябва да се случи и разбира се и сценарий на самата сцена. И реално по нея, написвайки музиката, след което беше анимирана цялата сцена, защото цялото нещо е много динамично. Хубавото на писането на музика за филм е, че вдъхновението идва от всякъде. Тоест дори в момента, в който ти, да речем, не ти идва някаква музикална идея, винаги можеш да потърсиш за помощ картинката. В случая с анимацията имаме и концепт дизайн, има бекграунди, има неща, които непрекъснато могат да ме дърпат творчески. Правил съм музика за много и най-различни български проекти, за различни сериали, компютърни игри. Правил съм музика за сериалите Дървото на живота, На границата по БНТ, който ми е много скъп сериал, чисто музикално, за компютърните игри Surviving Mars и Виктор Вран на Hemlock Games. Отделно от това, заедно с
няколко колеги, ние сме основали София Session Studio, което е един студиен комплекс за музика в София. Предимно работим за звукозапис на чужди продукции, работили сме по Han Solo филма от Междузвездни войни, The Crown сериала по Netflix, много компютърни игри и отделно от това пък и правим и виртуални музикални инструменти. Имаме клиенти наистина от цял свят. Говорим за примерно игри като StarCraft, World of Warcraft, за композитора на Game of Thrones, Рами Джавади, Ханс Цимер, все хора, които ползват нашите неща, купуват ги, всеки се радва. И най-хубавото на цялото това нещо е, че много често те след това идват тук в България и казват, нека да ги запишем тези музиканти. Веднага мога да дам няколко такива примера. Единия Assassin's Creed Odyssey, това беше последната игра на Assassin's Creed, която излезе. Записахме най-ниския възможен глас, това се казва бас профундо. Много типичен за българската православна музика, руската православна музика. Ние тук имаме такива певци. Същото стана и за Han Solo. Това е всъщност темата на Емфис Нест от последния филм. Тя е изцяло изпълнена с народен хор. Авторската музика винаги има страшно много добавена стойност към всеки един проект. Само чувайки тази музика, ние можем да се пренесем в един такъв свят. И всеки път е просто наистина уникално изживяване, страхотен спомен също така. И никога не може да ти писне, според мен.